Да. Ние с този клип, как сте разбрали от заглавието, ще снима моята колекция от балсами за устни. И ще ви показвам по ръката. Склочвам. И те, които знаят какво е склочвам, това ще показвам съответно на ръка. Ще ги склочвам. Да. И първо ще започнем с балсамите, които не ги използвам толкова, но иначе всички ми харесват. До най-любимия балсам. Първо ще започна от ето този, който не го ползвам много. Той е от Лаос, държавата Лаос. И не знам колко струваше, подарък ми е. Не гледайте колко изхъбен. Просто, мириш на кост. Просто сестра ми го ползва доста и се изхъби от нея. Да. То е от чистенско коко, самия балсам и много е готин. И просто не ми влиза толкова, колко трябва. Няма какво да го склочвам, защото той е безцветен. Следващия е ето този. Also Bulgarian. Скрях го, защото майка ми влезе в стаята. Ето този Also Bulgarian балсам. Айде бе. Това вече не го изхъбила. Но пак не е доста. Не е толкова много. Аз съм изхъбила. До половината. Той струваше 2,50 и от по... Да, от една изкусия. И се прецаках, защото в Бургас го видях за 1,50. Карай, нали уж си сувенир? Да. Следващия балсам е ето този. Имитация на US, който пише Марс. И е от едното левче за 1,30, доста съм изхъбила. Той също е безцветен. И Rosa Bulgarian е безцветен. И имаме още един такъв. И който е също безцветен. Той беше малко по-нагоре, той сега се е разтопил и за това така. Вече беше. Не знам, някакси се е разтопил. Той няма цвят също. Няма какво да ви показвам. И следващите, които ви показвам, почти не са. Мисъл, не всичките, които ви показвам, почти са. И това струваше 1,30. Следващите са ми Babylips, те са 4. Първият ми Babylips, който най-изхъбен ще го ще първя, е ето този от серията Електро, цвят Pink Shock. Мирише много хубаво или малина. На мен казва, че мирише, че аромата му е обозначен за диня, но на мен не мирише на малина. Ето такъв мъчета на ръката. Много искам също. И само толкова. Той не е точно за ежедневието, защото е доста ярко. Следващия е ето този Babylips, цвят Hydrate. Доста е много, почти не съм го ползвала. Той мирише на лимон и също е безцветен, няма какво да казвам. Следващия е този от серията Dr. Rescue, цвят Pink Milk. Пак повтарям. Съвсем съпът. Това е 4,15 цена от Elitis, може да го намерите в или други и така нататък. Hydrate е също 4. Не, той е 4. Това е 4,15, това е 4,50, това е 3,59, не знам защо. Вече имаме, да, много хубаво. И следващото пенчета, той става за ежедневието, леки. Даже е хубаво за ежедневието. Дава лек цвят на устните. Следващия е ето този
Суетапъл мирише наистина на сладка ябълка. Суетапъл сладка ябълка. За тези, които не знаят, ето толкова стане от него. Той също не е много заедно. Фигурите се става заедно. Всъщност. Ето това. Доста се бърка с това. Но това е по-червено. Това просто не се гледа много на камерата. Даже се пречат. Да, това бяха за видеосите ни. Това струваше 4,50. Следващия балсам е този, предпоследния, на Nivea Lip Butter с малина. Доста трудничко се отваря. Мирише много хубаво на малина. Ето го. Той къде е цвета? Прикарва леко някакси бял цвят на устните. Ето го. Аз не съм го размазала. Това изглежда доста хубаво. Това вече направо аз си го купих, но направо не видях цената. Беше около 3 лева. Да, около 3 лева. Взех го от... тези трите ги взех от Велиберия. Този от този го взех от DM. Но го има и Филицис, просто DM. Живея доста близо до DM. Но не в мола, в центъра, в Бургас. И последния балсам, който ми е любим, е моят фаворит. Ето го. Най-дълго очаквания ми EOS. Да, той е с цвята. Момент, за да се сетя. Да, балсама EOS-а, май се казва Summer Fruit, но не съм сигурна. Но той е нещо като летни плодове. Даже не знам дали е Summer Fruit. Ако знаете, да напишете долу. Ето така изглежда. Оригинален е. Взех го от Мол Плаза, но го има в Мол Галерия. Мирише много хубаво, на много плодове. И много се радвам, че най-накрая имам ето това нещо. За 12 лева. Ето това. Нелюбимия балсам и да. Вече ще приключим с клипа и чао! До скоро, приятели!